сега назиха по цвета. Да. Ще се скрия. Добре, понеже нагоре няма отклад, това, което бяхме обещали, на маса инициативни комитети, да им направим пътищата нагоре от Бойково, Лилково, разкошен път, ще го видите на видеото. Работят и в момента довършват. Крепване на скато, крепване на дерета. Отводняване на пътя, бордюри. Истината е, че хората чакат от десетилетия изобщо да има път. Защото нямаше изобщо път. И това, което кое господин Борисов и правителството и областна управа е вече факт, изпълнено е. 9 км вече са готови. Но нещо по-важно трябва всъщност да се знае, че такова строителство в Пловдивска област никога не е имало, каквото е 2020 година и 2021 година. Освен тези 9 км към Бойково, се завършва пътя към Асеновград Кърджали, който е с 32 км като трасе. Завършихме Югово Лъки, изключително... Стана ли хубаво? Да, стана прекрасен път. Ще отидем да го видим и него. Да, 31 км с отново укрепване на скатовете, много тежък... За кръстова гора, където се отива. Да, участък. Отделно от това Асеновград Садово 14 км, Асеновград Първомай 26 км, Локи в Пазарджик 35 км, Раковски, Брезово 13 км, Кисаря 9 км. Абе с една дума от джипката, бая са хвърляни пари за хората в регион. 220 км е общата дължина на пътищата. Локалите са готови 20 км. Девин Кричим, между другото, господин Борисов, средствата, които отпусна за укрепването на този нов път след свлачищните процеси, вече завърши и всъщност вчера машините вече се вдигнаха и той е готов. Много ми е интересно, че в момента инициативни комитети за строителство няма. Понеже знаят, че няма на кой да се отплачат и да, няма. Точно така, а тук на бяха... Бойково, на Лилково, на табелата стояха и сега като е готово, имахме среща с инициативните комитети. Наистина хората са изключително доволни от това, което казаха, че на 14 ноември знаят как ще гласуват. Така че... Ой, аз знам, че ще гласуват. Въпросът е за кой? Пловдивска област, винаги сме били първенци и съм сигурна, че така ще бъде и този път. Много съм доволен от това, което сме направили в Родопите. Вие чухте. Това е най-добрия начин да покажеш на хората, че мислиш за тях и че в тази прекрасна планина, където нямаше пътища на горе. Чисто нови пътища направим. И продължаваме да правим и ще правим. Благодаря. Но най-важното от тук нататък и на 14 ноември наистина да имаме вече успешно, стабилно и отговорно правителство и този застой, тези кризи, в които изпаднахме, да спре и наистина да видим държавническо поведение. Каквото имаше до преди 6 месеца. И понеже Зико е тук, да чуе и владиката, Молдовския манастир, където изгоря, се работи, но спряха пътя за него, но увери хората и от Беловръстното, че ще си го доправиме така, както сме обещали. Като го сочиш и го пробвам, ще се работи. Да, 300 метра да работи. Добре, благодаря.